Здрасти, брат! Ако случайно сте пропуснали клипа за новите 10 чудеса на България, погледнете ето тук горе. Ако сте ми виждали досегашните клипове, сигурно вече знаете, че не съм фен на безразборното копиране на контент. Не правя неща само защото са тренд, нищо, че 90% от влогърството в България е такова. Моя начин не е това и от всяко нещо, от което се вдъхновя, винаги добавям по нещо ново. Щипка простотия и щипка класа. Та така, знаете клиповете, в които хора се ровят в Tinder и си търсят гаджет. Да, ние ще направим същото с малката разлика, че ще използваме и добрия стар Face App за женски филтър. Няма да използваме реални снимки обаче, защото съм мъж и вероятността някоя да ми отговори клони към 0, защото всеки от нас е използвал Tinder и знаете, че вероятността някоя да ви пише клони към 0. Или в най-добрия случай веднъж на високосна година. Междувременно, така за лична мотивация, моля ви, цъкнете един subscribe, заедно да продължим да изпрощаваме с класа, както винаги. Какво играеш? Какви са тия? Избрах 3 свои снимки за пълна промяна, значи аз ви казвам, това го тествах преди да почна да правя клип на тази тема. За първи път осъзнах какво е ти да си привлекателна жена. Тия хора не ми оставяха телефона вече. Ма това е буквално на всеки 3 секунди. Тиндъра само играе. Гаден гей. Също това ти е само алиби, защото харесваш мъже. Кросдресър. Палячо стикус. За да подпомогне процеса на намирането на най-стабилния мъжага в София, в моя дом ще дойде доайенът на сексуалните съвети. Трябва да бъдеш виолончелист. Сексологът сред сексолозите. Симфонист. Севлиевското бижу сред семейната терапия. Значи добре свириш. Алфер Чочев. Здравейте, аз съм Алпер Чочев и тук съм с големия ютубър на... Брат, аз всичко заснех току-що. Покаши ли се, намести ли се, направи ли сторито? Ай, моето момче, заповядай. Много ми е драго, ти си моя трети гост в канала. Господин Чочев, абонирайте се за канала и на големия български контент креатор Алпер, който днес е се наподгърбил със задачата да ми помогне с това ние си намерим гаджет. Конкретно моята женска част, която вече преобразувах във Face App. Действаме. Трябва да ти намерим мъж по-конкретно. Thanks, Captain Obvious. Ай, моето момче, дай на здраве. Айде, батко. Браво, браво, браво. Ай, така, отваряме галерията. На Tinder. Аплодваме. Гледай, каква е мадама, човек. Човек, ти си супер яка мацка, честно ти казвам. Нямам думи. Така, втората ще е тази. Честно, брат, ти си много яка. Хубавото на YouTube е, че мога кажеш. Мале, срам ме вече. Май ще цензурираме и ще го резна. Това е моя канал. Аз съм един възпитател. Хайде, няма нужда. Пини, моето ми. Така, слагаме и третата снимка. Честно, много си яка, брат. Човек, тивото си е. Тая третата е... Ама да. Окей, хора, сложихме снимките. Време е да едитнем инфото. About me. Какво да пишем за нас? Ова мръсница търси секс за една вечер, бе. Нещо по-клиширано не успя ли да измислиш? Дай... Аз съм достъп. Нещо. Стеция моята... Дали, това няма ми бърза да човек, ако напиша, че е дюста бан. Страстта може да изгаря, но може и да не изгаря. Няма това ще дължиш. Да, айде на job title, вече си ти. Може да изгаря. Ей, това е. Добре, супер, job title. Тук трябва да кажем, по-работим. Това ще е маската. Стюардеса. На цели го Одма. Company Wizard. Директно. Мане, брат, колко ще бързат. Добре, университет ще напишем Сейнт Климент Охридски. Или... Ма чай, че ми излиза някакъв от битуля. Не, напиши Военния във Велико Търно. Или техническия в София, боже. Не има техника в университет в София, Сливен, брач. Абе, дай, дай да играем класно, бе. Мацката е от Софийски. Така, слагаме София. Няма да кънекваме инстаграма по очевидни причини. Така, дън. Ето, Стефани Стюардес на Уизер. Така, добре. Сега пускаме въдицата. Пускаме големия слайд райт, който по принцип е отличителен за мъжете. Аз вече на втория... О, кога ни опаща, брат? Аз това ти казвам, ти нямаш да си представя за какво става дума. Ей, сега ще видиш как всички ще искат да кълват. Въпрос е да видим колко мъжете... Това е целта на целия клип и бих казал, че е нещо много благородно.
колко мъжете, особено в Tinder, не подбират и са склонни дори да пишат простотии на мъж с face up. И мисля, че на снимките ми, вярвам, че са доста хубави. Брат, това ми е супер гей да свайпам райт на тия неща, да обидел. А, здравей. Айде, брат. Брат, ей сега ще видиш, като почнеш да пишат. Няма да го повярваш, бе. Честно. Това е абсурдно, е, брат. Става, брат. Те не спират, бе, чуй. Брат. Отвратително. Остава. А, момчета, ай, бъде малко по-трудно, а стигат какви са тия работи. О, първи! Първия! Здравей, как си? Здрасти, е втория! Почва си. Ей, сега ги почваме, само да ги довършим тия. Сюлейман вика, хей, брат, направо ни за чест, така аз ти кажа. Я поцъкай малко ти, че мен вече ме е гнус сериозно. Цъкай там лайк, цъкай. Та, да си мине от реда. Значи, почваме да мръза, брат. Ни ги показвай, че не е културно. Искам да имаме out of likes. Out of likes, свърши. Супер. Сега започваме. Вкъщи сложиш барабани, не? Тихо. Съм блот. 5 минути слайпване. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48. А, не, почека от начало. Това може да има и 100, сериозно. Това е абсурдно. И продължава. Стигнахме 100 мача за около 2 минутки и 17 секунди. Аз съм егати маданата, човек. Аз просто ще им покажа твоята голова, какво прилича, брат. Приличаш на някаква тухла, дет само се замазали с нещо, защото FaceApp въобще не разбира, че твоята тиква всъщност нали е гола и просто продължава косата някъде от тук и издушкат плешива мадама с голяма глава. Без брала. Господи боже мой! Най-колоритният е този господин. Знаеш ли, че имам тялото на 23 годишен модел, но пък взема много място във фризера ми. Смисъл? Той разчупи леда, бе, брато. Чай, че ти оплюх брадата. Много го покаеш тук. Тази малката. Какво да му отговорим на този господин? Не е важно тялото, а размерът. Неща трябва да се случват веднага, брат. Не е важно, къде е, колко е голямо? Чай, че тук направо се сцепиха тия хора. Аврам, здравей, очарователна си. Летя често, но мисля не съм те виждал. Господине, организирате ли екскурзии до Битлеем? Само пожелание на клиента. Искам до справата на плача, значи ще има ли лихва? Това не го сванах. Да виж, защото е расистко и може и да не го включа въобще. Това е само пазик, само да кажа, никой да не ме репортва, моля ви. Е, само 22% примерно отговаря Аврам. В смисъл, сантиметри ли? Ха-ха! Близо! Очарователна! И дръзка! Чакай! И християнка! Заприличаме на една актриса от един сериал. Само да напиша ли, да не би да имаш преди нещо от порядъка да следвай ми или ние нашите и вашите направо си излизам. Е, това не е грях. Дали? Авраме! Авраме! Не, хао, хей, Стефани, той е англичанин. Направо го пиша като на голям човек. Шоу дик! Как е деня вечерта? Е! Ама, виж, якото е, че се интересуват, знаеш. Да, бе! Стюардеса, обикаляш. И това е, че той не знае дали е Дейвид и вечер в момента при мен, затова пита и двете. Защо ми бе? Попита как е след обеда. Сърдя ти си. Си знаеш. Чао! Чисто направо ще са ти коса, няма разбери от не мое дошло. Искам да видя колко може да са разкрепостени, човек. Дали? Колко може да са разкрепостени? Искам мъже в Tinder, брат, ти само трябва да им кажеш нещо, такова и веднага ще почна. Абе именно, трябва да ги да имаш много красива усмивка, Степ. Колко време имам преди на матч? Сега ще кажа, брат. 15 секунди. Илиан, само усмивка. Е, това е. Той е надстъпен, бе. Той е много лекичек такъв. Само като нямаше емотиконка. Ай, Риана, дейте тя на мига. Ай, се радва там.
А, радвай са. Хубава усмивка, като моята. Браво. Много скучен, брат. Скучняре. Така че няма да се спадеш на мая. Никога. Аз ти казвам браво и ти ми се усмихваш. Мисли малко с тая глава. Супер да ви хвала. Я анмач. Не ти е лесно. Хей, Стефи! Най-накрая те открих. Няма да повярваш, но съм от бъдещето, където сме женени от 20 години и водим страшен спор за това къде и кога излязохме за първи път. Брато, ти гей ли си? Ти се тя работи, бе! Абе! Искам, дай искам да намерим на Стефани гача, брат. Остави тя, бе. И аз искам. Дай да намерим гача. Добре, дай, дай едно по-дай. Търсим перфектния мъж. Здравей! Снимките ти са много хубави. Благодаря ти, ти също си много сладък. И ти си сладък. Бебок! О, се издрайфам. О, той е директно! Владо, къде е така, бе, мой момче? Здравей да пием по питие тия дни. У вас или у нас? Кажи, не, няма да го пиша. Няма да го пиша. Колко ще се римува? Колко ще се римува? Здравей, адски секси. Айде, тигър. Късай, тигър. Кой да късам? Гащите. Моите. Why are you gay? Who says I'm gay? Ultra gay! You are gay. А, здраве. За всички пи***джи в интернет. Но ще трябва да те цензурираме, брат. Това е канал за култура. Така е. Ако не искате такъв канал, искате нещо по-интересно, вместе това, където има доста култур. Никой не се интересува от това. Ти платил ли си за това? Да. Не си? Ай, чао. Трябва да си уреждаме среща. Значи в момента почваме ги зачесваме, ще уредим с 10 души среща на попа в 12. Не ме интересува. Добре, бе. Как е възможно, бе, брат, че ти ги обиждаш, ти ги плюеш, ти ги обиждаш и тия пак ти връзват и пак ти подават тъпата усмивка за лизаната. Коя дед казваше, най-накрая ти открих, няма да повярваш, но съм от бъдещето, където сме жени 20 години и водим страшен спор за това къде и кога излязохме за първи път. Так му се чудих с тази голяма усмивка дали хапеш. Явно да. А, това е са попа. Това е. Това е, ти знаеш какво го хадиш от това. Това е за пепа, брат. Това е и опънър и хлосъкън си играш, бро. 12 пупа. Ело, 12 пупа. Я ще се отидат 50 човека. Това ви се чуи какво прави, брат. Хората така си бъдат полицията и се поздравяват. 12 пупа. 12 пупа. Припомням. Късай, тигър, кой да късам? Гаш, мой, искам много. То така стае, маняк. Точно тъй става. В смисъл. Направо искам да дам анмач, не мога повече с тия хора. Трябва да спечелиш 12 на попа. 100%. Брат, това е просто. Чакай, извинявай. У вас или у нас? Няма грижи. Да минем във Viber или WhatsApp. Yeah, sure. Вижда, няма да използваш тази снимка, но не ще искам да се коментирам. Да, но чакай, мога да я покажа и да не показвам лицето и да не показвам името. Е, така ще направя. Ето този ме канил от тях. Взимай го. Това е абсурдно, е, брато. Какъв? Какво е това кюфте мораво? Да минем на 12 на попа. Общо. Това в момента, знаеш колко хора ще се замислят мъже, бе. Дано! Дано, брат! Престанете ли? Дано! Какво? Трябва да ме спечелиш 12-та попа и той ще ти скъсам гащите и ще те... Край, това беше. Не, наистина, край, брат, не мога повече, няма смисъл да снимаме. Аз вече прочетох това нещо, което не исках да чета. Приключихме. Стоп. Аз съм шок, брат. Край. Да ми преуша малко. Мислих да кажа нещо, ама толкова. Не мога да събера сили, разбираш ли? Ако клипът ви е харесал, ако мислите, че това имаше смисъл току-що, което видяхте, цъкнете ни лайк. Ако съберете
хиляди лайка, имаме оговорка и поемаме отговорност тук пред вас, че ще направим втора част на този клип, обаче този път фейс ап снимките ще са на Пер Чочев. Ей тук мога видите, маската е доста подпишна, пак ще има мъже, които ще искат да излязат на среща и да видим дали ще имат заебени да отидат 12 часа на попа. Хаштаг 12 на попа. Абонирайте се за канала на Пер Чочев, абонирайте се и за моят, цъкнете един субскрайб, за да изпросяваме заедно с класа, както винаги, за да продължа да се труя за вашия кеф. Хаштаг моят труд, твоя кеф. Когато сте вчи има гости, повечето хора да се чувстват неловко, някакво да кажат. Не са притеснявайте. Просто това беше. Аз знам, че го отрежеш, затова всичко е добро. Мъже, не правете това вкъщи. За Tinder и FaceApp. Майката си, ой. Дай много дубъл, че се дразнят тия псовни много. За Tinder и FaceApp. Айде, брат. Всичко най-благородно. И всичко най. Винаги сърбаш. Обичам да сърбам. Особено топо шкембе. Много обичам шкембе, брат. Ти обичаш шкембе. Ама е такъв шкембенци, ама леко лютил.